26 градуса, в София около 21. Над планините още преди Пладне ще се заоблачи, а в западната и централна част на Стара планина ще започнат превалявания и грамотевична дейност. По-късно през деня с развитието на мощна купестодъждовна облачност ще има валежи и грамотевици из почти всички планини, интензивни в Централния Балкан и Рило-Родопската област. Вятърът ще е умерен до силен, предимно от северната четвърт, а високите била често ще са в облачния слой. Температурите след обяд ще започнат да се понижават и към 15 часа на 1200 метра ще е около 14 градуса, на 2000 метра около 9 градуса. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Заедно след полунощ. Предаване на регионалните радиостанции Варна, Благоевград, Пловдив, Стара Загора, Шумен и програма Христо Ботев на Българското национално радио. Аз съм от какво ли не, това си го знае. Директор от Фихаре Вормунка, Ача Мункари. Това сте им персонал. Легатура, Винка Янкара и Мастриян. Шипозвилата е стълна и на финал. Това е мето на лана. Сърът на Фихаре Вормунка, и Фихаре. И Фихаре Вормунка, и Фихаре Вормунка, и Фихаре Вормунка. Няма ли отърваване? Има, но не само време е необходимо. Работа е необходимо на те, които осъзнават нещата, да. Here is a sign I find it all.